Борът от всичките ни дни е само нашето начало. Когато гледаме с нови очи, животът ни може да се преобрази от случайност, приключение. Можем да надскочим старите условности, нищожните си, жалки очаквания. Разполагаме с нови пътища да се родим, с човешки и осмислени начини да умрем. С различни средства да бъдем богати, с нови възможности да бъдем човечни и да разберем какво значим един за друг. Бъдещето е в ръцете на хората, които могат да предложат на утрешните поколения сериозни основания да живеят и да се надяват.